Здравейте! Петък е и отново сме заедно, за да споделим най-съкровените си истории, добре пазени тайни, сълзи, усмивки и надежди в студиото на Имаш поща. Ще започнем с моя първи гост днес, Росица Кунчева от Бургас. Да я посрещнем. За мен ли е това цвете хубаво? Заповядай, настанявай се ето тук. Ето тук при вас само ще си го оставя. Да, ето, дръжте ми го. Ужасът да станеш свидетел на катастрофа не се забравя лесно. Години по-късно се стряскаш в съня си, когато там тайно все още се промъкват потресаващите сцени от случката. Да видиш как пред очите ти, на пешеходна пътека, кола удря слънцето на живота ти, твоето 3-годишно дете, е изживяване, което не пожелаваш и на най-големия си враг. За съжаление, точно това сполетява Росица на 30 май тази година в Бургас. Пресичайки улицата на Зебра, Рено Клио със софийска регистрация помита млада жена и 3-годишната й дъщеричка. Шофьорът откарва детето до най-близки медицински център и изчезва. Детето е с комоцио, а по-късно е диагностицирано с церебрален синдром. За да бъдат направени всички необходими изследвания, ядрено-магнитен резонанс, за да се плати болничния престой, са нужни пари. Росица има 3 деца и сумите за лечението и наблюдението на малката Дени се оказват непосилни за отчаяната майка. В този момент с нея се свързва Калина. Непозната за Росица млада жена, която по телефона изразява готовност да помогне с каквото може. Калина разбира за историята на Росица и дъщеря и Дени от социалните мрежи и медиите. От момента, в който тя се среща с блъснатото момиченце, голяма част от грижите за Деница са поети от Калина. Неотлъчното й присъствие карат майчиното сърце на Росица да се изпълва с признателност. Росица се свърза с нас, за да изрази дълбоката си благодарност за безкористната помощ, която получава от Калина и до днес. Как върви възстановяването на Дени? Лечението продължава. Дълго още ли ще продължава? Да, дълго, не се знае кога ще завърши. Кажи ми какво е това, което прочетох в писмото ти, церебрален синдром. Това е диагнозата. Какво значи? Ами, значи при най-резките движения тя дете скача, играе, става лошо и пада. Ще те върна в най-тежкия момент. Момента на катастрофата. Знам, че е тежко, но кажи ми какво се случи, какво си спомняш? Значи, пресичайки на пешеходната пътека, не бях сама. Бях с моя приятелка и тя с нейното дете на възрастта на Дени. Погледнахме се, все пак сме възрастни хора. Не видяхме кола. Просто след това единственото нещо, което видях, удара Дени в движение на капака, падна, удари си главата и в съзнание. Оттам нататък просто само се спомням, че болницата ми казаха, когато не приехам, защото въпросният господин не закара до определената болница в комплекс Мене Рудник и ни остави. Там ни казаха, че няма нищо сериозно, не оставяйки ни, да ни започна да повръща и да залита.
И ние продължихме. Реших, че трябва да я откараме първо в болница, Бургас. Там където се оказа, че е с комоцио. Да. Никога не я забравя как ме молиха да ни плача, да пея. Беше ужасно. За да не се разстройва Дени, да и пееш така ли? Да и пея любимите песнички, да се смееме, да говориме. Просто беше... Успяваше ли? Да, справих се. Не плаках, пеях. Цялото време пеях. Направих. През ума минаваше ли ти най-страшната мисъл, че можеш да я загубиш? Да. Просто когато я видях без съзнание, помислих, че я губя. Просто си помислих, че вече няма Дени. Но... Аз не мога да си представя по-голям ужас от този. Гала, знаеш ли, не го пожелавам на никой. Това, което преживях аз. Абсолютно на никой. Да видиш как детето ти прилита над капака на колата, да не можеш нищо да направиш, за да го спасиш. Нищо. Не знам, просто не знам. Сигурно за части от секундата ти. Няма и как да реагираш. Не, никак си не реагирах, само се разпищах и казах мъртва е. Наистина така казах. И просто... Можем да кажем само слава Богу и да благодарим на Бог, че Дени, освен че е жива, се оправя, вече е по-добре и аз искам да поканим Дени в студиото при нас. Сега ще помоля Пейо да я доведе. Дени, здравей, моето дете. Здравей. Много хубаво куче имаш. Как се казва кучето? Измисли ли му име? Дай да му измислим сега едно име, де. Калина. Калина се казва кучето. То е женско, вече разбирам. Много е сладка, да ти е жива и здрава. Много ви благодаря. Дано наистина нещата вървят към абсолютно възстановяване, да нямате никога никакви грижи и така да показват всеки следващи изследвания, които правите. Как се справяш финансово и как се справяш в момента, в който това се случи? Задавам този въпрос, защото ти си майка на още 2 деца. Знаеш ли, Гала, преминавам направо на ти. Разбира се. С Калина се запознах в социалната мрежа Фейсбук. Веднага си пуснаха някакви статии, че е блъснато дете на пешеходна пътека, че е в комоциум. И получих съобщение от нея, че питаше ме как е детето, имаш ли нужда от нещо. Честно казано, аз си казах, тази пък на мене, откъде на къде. И ние отговорих. Не обърна внимание. Не, викам се, това са... Да. Но на вечерта просто реших да отговоря, че Дени, как и нали. Веднага ни попита от какво имаме нужда, всичко. До ден днешен е винаги до нас. Това, че Дени каза, че кученцето ще се казва Калина, означава, че се е привързала към Калина, така ли е? Да, тя я нарича дори моята Калина. Всяка сутрин ставаме... Дени! Ставаме и ми твоята казва... Калина. Твоя ли е малко? Харесваш ли Калина? Ти обичаш ли? Искаш ли сега да я видиш ей тук в един телевизор, ще ти я пуснем? Да. Да, искаш. Изпратих Пейо, моя Пейо, с едно колело, да занесе на твоята Калина една покана. Сега ще я видиш. Гала, точно пред вас сме и ако изчакаш още малко, ще се видиш как простираш на терасата. Тук съм да предам покана на нашата приятелка и вече колежка Калина Крумова. Направил съм страхотен заговор с продуцентите на Здравей България да ми я пуснат в точен час, за да я причакам пред вратата и да получи поканата. Отивам. Стой! Привет! Привет!
Казаха ми кога ще свършиш и горе-долу кога ще излезеш. Ще чакам последните 15 минути. Чакам тук с една единствена цел. Предам покана за имаш плаща. Заповядай. Нещо друго да ми предадеш, да знам за какво става дума? Ами, сега съм дошъл за това. Но в предаването мога да ти дам малък жокер, и то защото си колежка, че освен мен и Гала има и някой друг, който иска да те види в студиото. Предполагам, че любопитството ще наделее и ще дойдеш. Минимум. До скоро. Хубав ден. Чао, чао. Калина всъщност се оказа независимия депутат Калина Крумова, от скоро едно от лицата на Нова телевизия, но когато видя за коя Калина става въпрос, не си ли помисли, че тук има някаква корисна цел? Знаеш, че политическите сили винаги... Пиар? Да, чиста проба пиар, да се обвържат с някаква добра инициатива, с някакво благодело. А защо помисли ли си тогава, когато видя за кой е човека? Честно казано, преди да я познае... Ти мина през ума? Да, но след като я познах, просто ви казвам, няма такъв човек. Това е един невероятен човек. Знаеш ли, Гала, ни помага само на Дени. Знам. На много е. Дори с Дени наричаме нашата фея. Запознах се с майка й. Когато Калина отсъства и да имам проблеми, каквито аз отивам при майка. Просто го е наследила всичко това от майка си. Невероятен човек. Просто ви казвам, няма такъв човек. Запознахме се и с сина й. Страхотно дете. Да. Просто са невероятни. Вярвам, че е така. Аз познавам Калина, говорили сме си много пъти с нея. Предлагам ти сега да видим, Пейо е откри, предаде поканата, дали е приела да дойде в студиото ни. Ето го моя Пейо. Какво? Пейо, казвам, ето го моя Пейо. Да. Виж какво добро чувство. Ето го. Тук ли е Калина? Няма да ти кажа. Не и преди да видим рекламите по Нова телевизия. Превърнете жилището в дом с Мебели Арон. И този месец невероятни предложения на топ цени от Мебели Арон. Холна гарнитура Нора, първокласна еко-кожи дамаска, сракла и функция сън за двама 479 лева. Секция шелф само 259 лева. Кухня Елиза, дължина 2 метра и 40, плюс мивка с сифон, плюс смесител за неустимите 459 лева. За всички останали мебели и матраци отстъпки от 22 до 33%. Лято. Чао. Започва се. Ставане рано, училище, работа, задачи, хапване на крак. Чувствам се... Затова си казах, Ели, вземи се в ръце. Направи нещо и за себе си. Така че започвам. С добра храна, повече движение и вкусна активия всеки ден. Единствено активия съдържа виситът актирего. Рекламите свършиха, чакам Калина Крумова в студиото, Пейо. И аз чакам. Сега ще разбеда. Красива и висока, здравейте, браво. Много се радвам, че на това. Заповядай, настанявай се. Опита се да изнудиш Пейо да ти каже нещо. Не, опитах се да го помоля да ни издаде. Аха, той обаче се държа истински, както съм му казала, че трябва. Независимо, че си колега, независимо, че си красива жена, устоя. И между другото, никой не ми повярва, че не знам. Сега сама ще разбереш. Ще отворим този пощенски плик и ще видиш в монитор кой е човека, който те кани. Този човек няма правото обаче да говори, ако ти не му дадеш думата. Така че, ако не искаш да го чуеш, ако се притесняваш от нещо, О, Боже, аз ако криеш нещо, можеш да не му даваш думата. Надали. Гледай сега към плика.
Кой е това? Това е една много смела жена, майка на 3 деца и аз много ми се иска да има повече такива българки. Майка, която с всички сили дава най-доброто от себе си, за да бъдат нейните деца истински щастливи. Аз съм много горда, че я познавам. Сега ще ме разплачете и мен. Предполагам, вече се досещаш, защото е поканила, но все пак искаш ли да й дадем дума? Разбира се. Здравей, мила Калина. Тук съм, за да ти благодаря за всичко, което правиш за нас. Тук съм, за да кажа пред цяла България, че няма такъв човек като тебе. Ти си просто един невероятен човек. Човек, който много ценим. Обичаме те. Защо реши да помогнеш на Дени? Такива... Не, питам те, защото разбрах, че в медиите си прочела някъде или си видяла в... не знам, в интернет нещо написано. Не, Роси ми беше писала в Фейсбук, ми беше изпратила линк с новината от медиите за Дени, която беше блъсната на пешеходна пътека в Бургас. И тъй като не само, че има отношение към каузата, все пак и съм майка, и съм човек. Така започна комуникацията ни с тях и аз съм наистина много щастлива, че ги познавам. Но си помогнала, Дени вече е добре, разбира се, предстои още да се възстановява, да се правят изследвания, но тя е много добре вече. За състоянието на Дени искам да използвам вашия ефир, за да благодаря много на доцент Божинова, която аз дори не познавам лично, никога не съм виждала. Веднага се отзова да ги приеме, за което съм безкрайно благодарна. Останалите лекари и от Бургас, и от София, с които сме имали консултации, са хора, които познавам и е нормално, но когато и непознат подаде ръка, е много хубаво. Аз исках да кажа, че детето вече е доста добре, но въпреки това ти продължаваш да поддържаш контакт с тях. Вчера чухме, че си питала за каката. Как е? Аз не мисля, че хората трябва да се поддържат само когато са болни или само когато имат нужда или само когато им е трудно. И мисля, че това, което напоследък най-рядко човек може да чуе, как си. А най-скъпото. Поне така си мисля аз. Дени държи едно кученце в ръце, което, да знаеш, вече се казва Калина. Да. Сега остава само едно. По регламент трябва да решиш дали да махнем плика помежду ви. Естествено. Махаме. Тя е много срамежлива. Тя, да, видяхме, но пък виж колко е сладка. Ей, това е. Не, да биете цялото. Как виждаш ли? Дай да те видим на камерите колко си красива ми, да? Това куче на най-като е от теха, аз ни обещава, че веднага ще му здраве, т.е. при първа възможност ще разходи моето истинското и ще имаме една семейна идилия. Докато дойде истинското, ние имаме нещо не толкова истинско, но пак за Дени. Дени? Я погледни. Обичаш ли големи бели мишки? Ние си имаме големи. Да, тая е за тебе. Айде и мишка, ти какво ще правите вкъщи зоопарк? Ти аз за тия носи. Тия носи, защото тя не може милата да носи такава голяма мишка, нали? Тя ти е от голямата и бяла Леле Гала и от големия и още по-бял Чичо Пейо. Айде, Чичо, ставай. Калина! Да? Много съм щастлива, че си едно от лицата на Нова телевизия. Благодаря ти, че беше тук тази вечер. На вас също, Дени, да оздравяваш много, да лудуваш, да скачаш, да играеш и да нямаш никакви проблеми. Пей ще ви приближи. Жената, която ще поканя след малко при мен, е на 48 години и е от Разград. Нека посрещнем в студиото Силва Георгиева. Малко са коварни стълбите ни. Здравей, добре дошла.
заповядай. Настанявай се. Ех, колко много букети събрах. Силва се обърна към нас с молбата да открием Анжела Тодорова. С нея е била неразделна приятелка в детството си. Силва и Анжела се запознават през далечната 1973 година в Кубрат. Двете момичета живеят в един блок, в един и същи вход. Заедно ходят на предучилищна, след това заедно постъпват и в първи клас, седят на един чин, споделят първите прочетени букви, първите научени цифри. Година по-късно обаче бащата на Анжела напуска семейството си и заминава за Турция при първата си съпруга. По неразбираеми за Силва причини майката на Анжела се връща в родния и Криводол и така двете неразделни приятелки се разделят. От тогава са изминали почти 40 години, през които Силва и Анжела не са се виждали. С любопитство и трепет да я види отново след толкова години, с нас се свърза Силва. След толкова години, колко време ще ви трябва да се наприказвате? Много. Добре, живота Много обаче време. ни променя. Ти си запазила много топъл спомен за това приятелство. Не може да си сигурна обаче, че за приятелката ти ще е така. Не знаеш каква съдба е имала, къде е била, какви приятелства нови е завързала. Възможно е и да е забравила за това приятелство. Ще те обиди ли, ако е така, ако трябва да й припомниш? Не, но мисля, че ще ме познае по някакъв начин. Дали Пей откри верния адрес, ще разбереш сега. Здравей, Гала! Намирам се в четвъртото по брой на населението място в България, в столичния квартал Люлин. Някъде тук трябва да живее и Анжела Филипова, за която нося днешната покана за Имаш поща. Добър ден, Анжела търся. Ето я поканата. Кажете ми, родом от Криводол ли сте? Да. За вас се значи. Да не съм се объркала. Така сверявам си нещата. Добре, благодаря ви. Благодаря, че разбрали. Хубав ден. От това няма да разберете. Няма да. Не. Хубав ден. От малкото, което видя от Анжела през открехнатата врата, как ти се стори? Щеше ли да я познаеш, ако беше видяла? Нямаше да я позная въобще. Много ли се е променила? Много. Дано да е тук. Много искам да е тук. Добре, сега ще разберем. Пайо, много искаме да е тук Анжела. Еми, колко много искате? Ама много, нали? Много. Щом толкова много искате, ще ви я доведа. Здравей, добре дошла. Радвам се, че си тук. Ето на този стол, заповядай и настанявай се. Как си? Притеснена. Сигурно, нормално е. Някакви предположения, кой може да те търси. Много малко. Много Една малко. ученичка, с която не сме се виждали от първи клас. Съученичка, с която не сте се виждали от първи... Да. И мислиш, че може да е. Да. Добре, друг. Тя ми пращаше много често писма. Има ли хора, с които не си в добри отношения, които могат да те търсят по някаква такава причина? Да. Но Ще отворим този плик пред теб. И тогава може би ще разбереш кой е човекът. Гледай сега. Нещо говори ли ти тази снимка? освен да съм аз. Нещо познато? Не знам, ти ли си?
Не знам. Панделката прилича на моя панделка. Не мога да ти помогна, Анжела. Дай да видим друга снимка. Не, честно кажа, абсолютно никой. Добре. Спокойно, дайте да видим още нещо, колеги. Не. Не. Абсолютно непознат. Те по-озадачена изглеждаш. Да, наистина. Това лице познато ли? Не. Добре, ще ти кажа само, че това е човека, който те кани в студиото. Снимките, които видя, са на негови близки хора. Даваме ли думата? Да. Си. Ани, здравей. Значи искам само да те попитам, помниш ли как в блок Добруджа играхме? Значи е Силвия. Да, нали? Право за тях! Честно ти казвам, ако на мен ми беше казал някой такова нещо, помниш ли как в Плевен на улица Тинтява играхме? Край, никога нямаше да се сетя. Ти каза веднага Силвия. Да, аз точно за нея си мислех, че тя от нея поканата. 99%. Сигурно ще ти е приятно да си поговорите за онова време. Кажи ми, искаш ли да махнем плика помежду ви? Да, разбира се. Махнем. Тя каза, никога нямаше да я познае, когато те видя в видеото при Пео, но предполагам, че и ти нямаше да я познаеш. Благодаря ти, че дойде днес и се отзова на поканата на Силвия. Силвия, на теб благодаря. Моля. Пео ще ви придружи. Сега при мен ще стане още по-топло, слънчево и ласкаво, защото в студиото ще влязат едни искрени, усмихнати млади хора. Нека посрещнем в студиото на Имаш поща Ивайло, Мартин и Виктория. Здравейте, здравей, здравей, Виктория, здравей, кой Ивайло, кой е Мартин? Аз съм Ивайло. Заповядайте, настанявайте. Сигурно се питате какво е това, което свързва тези двама мъже и тази жена. Аз ще ви издам. Това е, че всеки от тях знае много точно значението на думата семейство. Всеки си има любим човек до себе си. Всеки един от тях е имал в живота си ярък пример за това как любовта може да продължава с години, а времето да бъде неин съюзник. И тримата са ходили поне веднъж на народни танци. Има и двама човека, които ги свързват за цял живот, и това са техните майка и баща. Мартин, Ивайло и Виктория са братя и сестра, които се свързаха с нас, за да ни разкажат за най-щастливото семейство, което познават. Тяхното, и да благодарят на родителите си Цветан и Катя за безрезервната обич, с която са ги надарили, която са получавали от тях. Любовта на родителите им започва още от ученическия чин. Били са ученици в основно училище, а в 8-ми клас вече са и гаджета. Веднага след абитуриентския бал следва сватба. От тогава до днес родителите им са неразделни. Когато някой техен познат ги види някъде без другия, веднага следва въпроса: а къде е половинката, която липсва? Не са имали други връзки. Обръщат се един към друг с душата, защото по всичко личи, че са намерили един в друг сродната си душа. За да им благодарят за най-прекрасното семейство, което са изградили и запазили, за всичко, на което са ги научили, за това, че са техен пример в живота, с нас се свързаха Мартин, Ивайло и Виктория. Трябва да ви кажа, че е впечатляваща една такава история, така от днешно време погледната, защото днес такива връзки почти не се случват.
които са това, което сте ни разказали. Те стават гаджета съвсем отрано. Това означава, че всеки от тях не е имал друга връзка в живота си, така ли? Да, така е. Обречени един на друг завинаги. Завинаги. Господи, тъй като родителите дават пример на децата си, особено когато са пък такива родители, и на децата им се иска да вървят по подобен път, сигурно ви е много трудно. Ако трябва да намерите такива предани хора до вас. Всеки един от нас търси половинката в живота си, която да напомня на този пример, който имаме вкъщи, и се надяваме, че ще го намериме. Дай Боже, аз ви го пожелавам. Никога ли не са се разделяли? Никога. Най-дългото им разделяне е за 10 дни, когато майка беше на фестивал в Китай и беше много голяма, много дълга раздяла. Беше ли нервен баща ви? Да, през цялото време. Те и двамата стават непоносими, когато са разделени. Когато един е липсва. Да. Добре, когато двама души толкова силно се обичат, вие като деца не оставахте ли малко в страни? Те са толкова отдадени един на друг, че... Не мисля. Любовта към вас имаше ли в същата степен, в същата сила и от двамата? Може би даже в по-голяма степен. Те са много отдадени, те всичко правят за нас. Сигурно с какво се занимават? Татко е пенсионер вече, а майка е учител. Начална педагогика и той има повече време сега за нея, за вас, за семейството. За всичко има повече свободно време. За всичко. Знаете ли, ревнувал ли е майка ви? Такава любов сигурно е свързана и с ревност. Аз мисля, че тя е такава една споделена любов, която си имат и двамата много голямо доверие, и дори сега наскоро водихме разговор по повод предаването и майка ми пита кой може да ни е поканил, и аз казвам, може би някой бившо гадже на татко, а нейната реакция беше, глупости, тя трябва да е от детската градина. Кой на кого прилича от вас тримата? Аз съм по характер, съм изцяло на баща ми, по външна изцяло на майка ми. И си сигурно любимото глезено момиче на тати. На всички, на цялото семейство. Че хубаво. Уредила си се. Да. А от вас двамата кой на кого прилича? По-скоро на татко приличаме. Вие двамата? Добре. На външност. Иначе той е бърбен като майка ми. Ние сме малко по-срамежливички, така. Спокойни. Да. Добре, написали сте, че това е най-щастливото семейство, баща ви е най-щастливият човек, който познавате. Каква е тайната според вас? Много хора се влюбват и се обичат много и после се случва нещо. Аз съм ги питала много пъти и майка ми винаги казва, че просто трябва да има много компромиси от двете страни. Страшно много изслушване и от двамата души. И разбиране, най-вече разбиране. Когато се карат, какво най-често се карат? Ние, честно да ви кажем, не сме ги чували и аз това много се радвам и се надявам един ден. Никога не сте се скарвали за нещо? Добре, дори в бита, за някакви неща? Особено докато сме били деца, не. Никога. Пред нас никога не са се карали. Може би някъде тайно нещо, имат си някаква уговорка, обаче пред нас не. Наистина никога. Това е много странно. Добре, майка ви какво прави? Дайте нещо, как съхранява, как задържа такова семейство. Баба ми казваше, че винаги в къщата трябва да мирише на топъл хляб, когато се прибере мъжа. Има ли нещо дребно, нещо такова, което да създава уют в семейството, нещо, което да прави толкова заедно? Сега, откакто татко е пенсионер, вкъщи мирише на топъл хляб, като се прибере жената. Дайте да видим сега как Пейо предава поканата. Привет, Гала. Карам си аз из столичния квартал Дружба в търсене на семейство Алексиеви и хич тамън ми не е зор.
Добър ден. Цветан и Катя Алексиеви търся. Да. Вие ли сте Цветан? Пейо с вас, приятно ми е. Познавам я тази жена на телевизора от някъде. От някъде я познавам. Цветан Алексиев, работил сте в Кремиковци. Така после 1, 2, 3 деца. За вас и за вашата съпруга е тази покана. Заповядайте. Чакаме ви в студиото на Имаш поща, за да видите кой ви търси. Така изглеждате ми като достатъчно любопитен човек, за да дойдете и да видите. Благодаря ви, че ни приехте така в дома си. Хубав ден ви пожелавам. Пейо Самаса, предаването е Имаш поща. Точно. Лъчезарен и гостоприемен. Пейо не винаги го канят в домовете си хората, но баща ви отвори вратата и каза заповядай. В къщи всички са добре приети. Всички приятели, техни знаят, че когато и да дойдат на гости, по всяко време на денонощието винаги влизат и винаги е веселба. Сега остава да се чути майка ви и баща ви. Ще проверим. Надявам се. Пейо. Ида. Идеш, ама искам с гости да идеш. Ами, с гости малко сложно се получи, защото се оказа, че, както разбрате, имат танцова школа за народни танци и точно днес, петък вечер, те разучават един животоспасяващ народен танц. И казаха, че може би ще дойдат, може би няма да дойдат. Ще закъснеят малко. Ще закъснеят малко точно до края на рекламите, които ще видим сега по новата музика. Ето тук. Здравейте. Радвам се, че сте тук. Гледате ли предаването? Да. Тогава знаете горе-долу какво ви очаква. Не знаете само кой е от другата страна на плика. Предполагате ли? Не. Сигурно двамата сте си говорили кой може да е... Дали приятел, дали близък, дали роднина, дали... Да, за последно си мислех, че е тя, но каза се, че не. Така че няма си представя кой. Добре. А ако искате да отворим плика срещу вас? Да. Добре. Хайде да го отворим. Така. Кажи кой, аз не се сети. Не, може би сега вече се сети. Не. Преди малко се сети. Така ли? Един аксесуар. Какво ти подсказа? Аз гледам една маса. По ухото познах. Аха. Еми тогава може би да свалим тези чудни маски. Цялата банда. Кой е от другата страна? Децата. Това са нашите децата. Предполагам. Това ви радва. Пращате целувки, ама ако не искат да ви кажат нещо добро, не знам дали трябва целувки да пращате. За добро. Да им даваме ли думата? Айде да ги чуем. Не сме ги чували от обядите. Айде, съгласиха се да ви чуят. Ами, аз искам да ви кажа, че сме ви поканили в предаването, да ви кажем колко много ви обичаме и да ви благодариме пред цяла България за това, което сте направили за нас, за това, че така добре сте ни възпитали, сте ни отгледали и въобще за всичко, което сте направили до сега и което продължавате да правите. Аз искам да кажа и на мама и на тата, най-вече на тата, защото скоро наближава неговата годишнина, че много го обичам, ние имаме много силна връзка помежду ни двамата и много го обичам. Да.
И аз така присъединявам се към думите на брата и на сестра ми. Обичаме ви, бъдете живи и здрави, все така напред. Не само вие сте заедно през всичките тези години, доколкото разбрахме, и се обичате, и се подкрепяте, но и децата ви са чудесни деца и ви обичат толкова много. Дайте съвет на хората, които може би сега ще създадат семейство. Как се съхранява семейство толкова дълго време? Как продължавате да се обичате? Как направихте така, че децата ви да ви обичат така предано? Ами това за децата, според мен е взаимната обич и да даваш всичко от себе си за тях. А това помежду нас, аз го дам единствено на силното приятелство, защото ние преди всичко сме приятели. Не сме толкова, поне аз така го чувствам, съпруг и съпруга в традиционния смисъл, ами ние винаги сме се подкрепяли, винаги сме споделяли абсолютно всичко, един с друг. Наистина ли всичко си казвате? Да. Ти всичко и казваш. Обикновено мъжете са тези, които малко не казват всичко. Дори децата много често казват защо, откъде знаеш, и другото казват, че те всичко си казват. Ти пък на първата минута вече... Нещо, което ме изненада, че те казаха, попитах ги за какво се карате понякога, те казаха, не знаем, май не сме ги чували да се карат. Не са ни чували. Харесва ми това. Обикновено... Когато има някакво неразбирателство, сигурно в бита се случват такива неща. За какво най-често? Сега си ги решаваме двамата, без да разбират. Много често разправите са ни били главно за децата. Предимно други разправи. Вие сте виновни. Какво, че някой ги гледи повече? Ами да, обикновено единия винаги се застъпва в определена ситуация, другия е против и стигаме така до консенсус по някое време. Но това е било главно. Сигурно цял живот сте направили така, че те са взели най-доброто от вас и най-вероятно ще имат и те такива семейства. Но сега, ако трябва да им дадете един съвет, който да е най-важният съвет в живота им, какво бихте им казали? Ами ако искат да имат добро семейство, да търсят приятеля до себе си, аз така бих казал.